Здравейте! Отново съм аз. Миналия път ви показах как преминаха първите два дни от любимата ми почивка, а днес ще ви покажа следващите два. Така да започваме. Сбегувахме с прекрасната ни къщичка и в центъра на Каламбаха се спрахме в една закусвалня, като нямаше как да не забележа, че гръцките закуски се правят основно от бутер тесто, което наистина ми хареса. И наядени отново потеглихме към крайната ни цел. Спряхме за малко да се починим и сега отново продължаваме с нашето пътешествие. В момента сме до Юанина, което е близо до втория остров, на който ще ходим, но поручим на другия остров, който до тук е на около 300 км, така че имаме още доста път. Навръща ни, като завръщам и от... Ай, добре. Обещаваш ли? Имам го записано, обещаваш ли? Да. Добре. Добре, ако това е прилича на България, ударете ми лайк. Че това е точно като България. И то по нашия край, да. Те сега си мисля, че ги лъжим. Те сега си мисля, че сме в България, пак ги лъжим, че сме в Гърция. Не, мамо? Не знам, мамо. Може и така да е. Ще разберете се малко, запата, че сме в Гърция. Като пристигнем. За Патра. Е, че вижте Патра. Патра е в Гърция. Е, вижте. Това означава, че сме в Гърция. И най-накрая, след два дни пътуване, го видях. Уринци! За пръв път виждам Йонийско море или някакво море в Гърция. Ами то вече се скри. Вие го видяхте. Ето го. Гръцкото море. Отивам да видя големия гьол. Вижте, за първи път виждам толкова добре големия гьол. Вижте колко е хубав. €13 за да минем по един мост. €13. Плюс още 4-5 тола, т.е. магистрални такси, което прави... Преселява само за път. Стигнахме в Килини, откъдето си взехме билети за ферибота, който ще да ни отведе до Закинтос. Обаче бяхме гладни. И за оставащото ни време, за да се наобядваме, влязохме в едно малко магазинче, където продаваха всякакви вкусности. Но вече беше време да се тръгваме и с голямо нетърпение зачакахме ферибота, който не след дълго се появи на хоризонта. Никой от нас не беше виждал такава машина на живо и бяхме много развълнувани да се качим на нея. След като потеглихме, се наслаждавахме на неповторимите гледки от палубата, докато най-накрая не пристигнахме. Закинтос сме най-накрая. Това е какво място е? Виждам, какви гащи висят. Всичко беше непознато за нас, бавяме от всички страни, не можехме да му се нарадваме просто. След малко вече пристигнахме в хотела ни, който веднага ме смая с неговата красота, чистота и приветливост. Така, значи настанихме се, ето това е нашата стая. Мега малка е, имаме двойно легло. Хотела е много готин и красив. Единственият проблем е, че стаята е малка. Аз бях забрал какво е да са много инклюзив, просто е уникално чувство за хора, които обожават храна. Аз обичам да ям. Има закуска, обяд, вечеря, може да пиеш по всяко време някакви закуски малки, сладоледи, сандвичи, бургери, хот-дози, всякакви пиения, сокове, безалкохолни напитки през цялото време. А безумец? Не. Как това се крие сега и двамата пъна? Жалко, че се разделим с този хотел след 4 дни. И да, като цяло ви препоръчвам и трите хотела, които бяхме до сега, като цяло ви препоръчвам всичко, в което сме избрали, тъй като ние сме избирали доста време. Сега, колко дехи ще смениш? Хора, вижте бе, вижте хора, вижте бе. Отвънка имаме тераска. Ето така, към съседния басейн. Вижте колко е красиво. Ето към другите тераси. Много е красиво. Там е остров Маратониси, на който ще ходим утре с мама на круиз. Нещо такова се води. Тук нашата стая няма абсолютно никакво място. Едва може да се разминим буквално. Тук има някакви шкафове, само гледайте фолиите навсякъде, дрехи, телевизора ни. Мамо, сега ли ще се привличаш? Така, ето това ни е нашата хубава баня, тя бъде с една много хубава жена. Абе, махни сам тук. Ще има сашоар, за да правя ето това нещо тук. Две чашки, тук ще има плани. Ето това е тя. И ванна. Напълно нормална стая. Те в All Inclusive винаги пестят пари от стаи, но не пестят пари от като цяло външен вид и храна. След като отпочинахме, се отправихме на вечеря. Ти
не ме съдете, вижте колко. Всичко е уникално, вкусно тук. Уникална храна, просто има толкова голям избор. И десерти са уникални. Разкрив банан, това е някакъв крем. Пита, торта, мус, пак някакъв мус и малка тортичка. И след като се стъмни, по традиция беше време за разходка. Как са влогла, бе? Първата майка влогър от Велико Търново. Как са влогла? Говориш на камерата, нали знаеш? И какво да я кажа на тая камера? Значи, дадохме да ни спринтират ваучера за утре, защото отиваме на круиз и се острова за цял ден. И ще ни приготвят обяда като сандвичи в пакети. И ще закусим малко по-рано, тъй като ще трябва да тръгнем рано. И в момента отиваме да търсим хотел, от който ще наземат за този круиз. Ходим аз и мама, защото те не искат. Тя ги мързи. А ние сме най-готните, да. Бяхме оценили в малкия курорт Лаганас, в който имаше доста хотели. Тъстен тази чакаме точно едно е този тел, който мама е направила развязи за него без да иска и сега да натърсят тайно. Хотелка Валентина Христович. Ще видя, така ще кажа, оооо. Бяхме много щастливи, че най-накрая сме на острова. Но и този ден мина и е време за втори. На другия ден закусихме и щастливи се качихме на автобуса към корабчето ни. Казвам се Делфини, нямам търпение, мечтая за това от 6 месеца, както съм намерил на този остров. Надявам се да е хубаво. И ще направим круиз около целия остров и се надяваме да бъдем интересни. Обаче много пече. Очакваме да бъде препълнено, пък той има достатъчно място за всички. Няма чак толкова много хора, не знам, много е приятно. Даже и кафе има. Тук вече ще ядеш. Ще откараме цял ден тук и се надявам да ни хареса. През целия път се прекараш с един грък и му прекараш на някакъв супер развален английски. Обаче човека говореше на същия и се разбирахме. Мама всеки може да се заговори, нали? Да. Друг е въпросът, че не разбирам винаги какво. Ма се разбрах. Оттам се откриваше страхотна гледка към столицата на Закинтос. И след повече от час, най-накрая отплавахме. Минахме покрай южния бряг на острова, докато не стигнахме остров Маратониси и заливът на Лаганас. Които са известни с това, че там защитените костенурки карета-карета снасят яйцата си. Харесва ли ти острова? Ей, там е нашия Лаганас. Всъщност даже самият остров по форма много наподобява костенурка. После продължихме обиколката си около острова и останахме без думи пред неповторимите му скални брегове, покрити тук-там с ниска растителност и малки дръвчета. Не след дълго пред нас се показаха две зашеметяващи скални островчета в морето, които просто не мога да опиша. След това корабчето влезе в малко заливче, където пуснахме котва и ни оставиха да поплуваме. Хайде сега да видим, можете ли да ме намерите след тези много хора?
Пишете ми долу в коментарите дали успяхте. Сега да пробвам. Искам да чача да бъдам. Това се приемеше плитко. Все пак е да бъдам. Сега да си на това. Водата е супер солена, ма супер солена. И отново потеглихме, като в пътя видяхме още доста уникални места и гледки. Минахме по чудния залив на Порто Вроми. Много ми допаднаха как пътищата са наедини така, и така по планините. Но всеки знаеше за какво реално се записал на този круиз. Да зелени неповторимият Shipwreck Beach или плажът на корабокрушенците, който не след дълго приближихме. И ето го плажът. Нещо, заради което повечето хора идват на този остров. Едно райско кътче с тиркуазно синя вода, която никога няма да забравя. Над него се извисяваха величествени скали, които са го формирали по този начин. Точно за това е доста по-различен от останалите плажове, които сме свикнали да виждаме. Точно по средата му пък се намира един изоставен кораб от контрабандисти, които през 1983 година пренасяли незаконно цигари. Там за първ път видях такава вода от мътно бяло, преливаща към тиркуазно синя. Уникално е просто. Гледнете. Уникално е. Какво мога да кажа, че съм в рая. В рая съм. А плажът отгоре, за съжаление, нямах възможността да го видя, но снимките всички са отгоре и отгоре просто... Изтеглих тази снимка отгоре, тъй като нямах възможността да се кача чак догоре. Нямам думи просто. Същия този плаж е бил номер едно за най-красив остров през 2018 година. И не се очудвам. Едно великолепно творение на природата, което се радваме, че успяхме да посетим. Скромно мъка се раздирихме с него и продължихме нататък. Минахме и покрай сините пещери, които все още не знаехме, че ще посетим след 2 дни. После ни спряха на Кремиди Бич, за да попуваме. Вече аз спомена тим на един плаж, само че... Не е ли half an hour? Half an hour. Half an hour. Час половина. Само че трябва да попуваме с тим на плажа и затова някак да взема с мен. Моля само да коментирате английски ми. Добре, де. Може да и ползвам по половин час, де. Мама ти! Англичан. Вече разбира. Хубав. На плажа. Пак беше с камъчета такова. Водата пак беше много хубава синичка, прозрачна. От началото много хубава беше. Чувам да ям. След около един час чакане, си взех сувлаки, нещо като гръцко шишче с пържени картофи. Но неусетно, нашата екскурзия вече беше стигнала края си. Първ път се боза на втория етаж на автобус. Оли, колко съм червен. Ма аз ти казах, че си червен, ти не ми вярваш. Не мога да повярвам, че това свърши. Много бързо свърши. Айде сега ще почивам. Още не мога да осъзная какво видях днес. Как беше красиво. Още не мога да осъзная. Мамо, какво правим сега? Ще намерим кокоша. Ние не знаем къде сме в момента. Автобуса нас спря на центъра на Лаганас, а ние не сме обикрали още Лаганас цяло и не знаем къде сме в момента. И ще опитаме да се намерим някакъв хотел. Очакваш Валентина пак започна да разяпа герданчета и го пусти. Имам куфрети! И буквално тях може да сложа каквото си поискам от 30 вида сладоледи и още толкова топинги. Един човек на пъти към хотела. Някак се успяхме да открием хотела. Този път вечерях съвсем малко, тъй като не бях гладен след тези гофрити. Котей! Вижте ги котей! Се служи тук навсякъде. Някакви разузнавачи са. Навсякъде са. Много са сладки. И така приключи този незабравим ден. Благодаря ви, че изгледахте влога.
Така много ми помагате, тъй като аз искам да споделя тази история с вас. Може да е 2 месеца по-късно, но се радвам, че мога да си спомня за това време и да ви го разкажа на вас. Тъй като знам, че най-вероятно и на вас не ви е много приятно с училището, да ви развеселя малко. Както винаги, ако сте, може да се абонирате и да ударите един лайк и да споделите това видео с приятели, за да достигнат до повече хора, да видят повече хора това място и да отидат на него, ако им допадне. Не знам, това беше всичко. Айде, чао!